Кметът на несебър Николай Димитров и посланникът на Сашо Нас, негово превъзходителство Ерик Рубин, провериха на какъв етап са консервацията и реставрацията на храм Йоанна Литургетос в града на ЮНЕСКО. Връщането към нов живот на средновековната църква от 14 век се осъществява със средства от Американското посолство в размер на 700 000 долара. По време на посещението стана ясно, че се очаква до средата на май да приключат реставрационните дейности по църквата. Кметът Николай Димитров и посланник Рубин обсъдиха възможността да бъде организирано официално откриване на консервирания и реставриран храм. Това съвместно събитие бе част от разговора по време на срещата в представителното старо кметство, на която присъстваха членове на борда на директорите на фундация Америка за България и общински служители. По време на срещата домакинът изтъкна, че община не се бърполага на усилия и влага немалко средства за опазване на културно-историческото богатство на Стария град. Той сподели с гостите си, че през последните години на полуострова са отворени за посетители общо 6 църкви. Кметът не пропусна да благодари от името на общината и нейните жители за жеста, който американското посолство е направил за Несебър, отпускайки средства за реставрация и консервация на храм Йоанна Литургетос. Посланник Рубин сподели, че е щастлив да види напредъка в Несебър и няма търпение да дойде за официалното откриване на църквата. Малко по-късно той, из членове на борда на директорите на Фундация Америка за България, разгледа някои забележителности на старинния град и остана изключително впечатлен от видяното.